Присъединете се към платформата Daibao, една от водещите строителни платформи в България. Всеки ден хиляди доволни майстори получават проверени проекти, връзка с клиенти и сигурни обекти. По бърз и лесен начин осигурете ефективна промоция на строителната ви фирма и вашите умения. Майсторите, които използват платформата Daibao, всеки ден получават на своя имейл проверени проекти в сферата на строителството и ремонтите. Екипът на Daibao ежедневно проверява всички проекти и клиентски контакти. Майсторите в платформата Daibao имат цялата информация за проекта още преди да се свържат с клиентите. Всеки проект има своя стойност в точки, така че майсторите винаги знаят наличността на своите точки. Все още не сте регистрирали своята фирма в daibao.bg, регистрацията отнема само няколко минути. Посетете www.daibao.bg, кликнете на регистрирайте фирмата си безплатно и въведете данните на вашата компания. Майсторите, които използват платформата Daibao, увеличиха своята годишна печалба с 40% и дори повече. Пакетите се заплащат годишно, а още с първия реализиран проект можете да изплатите своя пакет. Абонираните майстори имат приоритет при избора на нови проекти. Свържете се с клиента веднага. Сигурните и сериозни клиенти с удоволствие работят с майстори, които са бързи и отговорни. Директният контакт винаги е най-добрата опция. Проверете обекта заедно с клиента преди да започнете работа. Представете във вашия профил всички успешни проекти. Това увеличава шанса за получаване на обекти с цели 80%. Екипът на Daibao работи усилено за успеха на вашата фирма. Ако имате въпроси, вашият администратор е винаги на разположение да помогне. Вашият основен инструмент за успешно бизнес развитие и увеличаване на печалбата вече е във вашите ръце. Желаем ви лесно и успешно използване на платформата Daibao.